След изборите се ръководи от две основни цели. Първата да се направи максималното, за да имаме редовно правителство, да се даде време за диалог, да се даде време партиите да се отдалечат от агресивната предизборна риторика и да се приемат важни закони. Надявам се това наистина да помага и да има разум. Но втората важна цел, това е така да се разположат във времето консултациите, връчването на мандатите, че ако имаме провал и не се състави правителство, предсрочните избори да не бъдат в най-тежкия период, януари и февруари. А това изисква несъмнено забавяне. Аз се нося тази отговорност, поел съм я, но още веднъж обяснявам защо я нося. Няма да насроча избори януари и февруари. Можем само да се представим това до какво ще доведе, а риска да има още по-малка избирателна активност, тази ситуация е реална. Така че третият мандат ще бъде връчен след нова година, за да има избори през месец март. Ако партиите излязат всичките и кажат не, искаме веднага мандати, ние сме готови да правим предизборна кампания в декември, Коледа, празници, нова година и да идем на избори в най-тежките условия, аз ще се съобразя. Веднага давам един след друг мандатите. Надявам се да не се стига до трети мандат. Силно се надявам. Силно се надявам.